Здравейте, момчета! Аз съм Радо от CS Pro Gameplay и в момента играем в някакъв Knife сервер, да. Аз се пиша от CS Pro Gameplay, сигурно сте ме видяли. Да, и в момента играя от страната на терористите. Да, не знам какво друго да кажа. Те малко и за мен, този сервер е някакъв рандом. Просто го намерих от нета. Серверите ги търся от CSBG Info, направо ще лесна. За първи път влизам в него това. По принцип игра или класик, или DDoS, или класик, или AVP. Това са серверите, в които играя. И тук, ако не забравя, ще сложа IP-то на сервера, в който съм. Едва ще влезете, ама... Ай така. Но е 3-1. Жалкар съм. Аре, остей ми малко. Чакай. Дадоха ли ти го? Да, и на мен ми го дал. Това мисля, че има шоп. Да, има шоп. Колко струва дига, бе? Аз не знам колко поинтс имам. Аз имам... в горния ляв ъгъл към радара пише поинтс, аз имам 3. Мато това май са кил... да. Поинтс са киловете. И какво е това? Какво ма? Да, мапи се казва 35 хъпа, нещо такова, само че това в принцип го няма. Скоро излезе. Много лоша игра. Звука не знам как е. Вижте как съм го намалил. Къде беше? Вижте как съм го намалил, а вие как чувате. Не знам. Просто силен го чувате вие. Сега се концентрирам, защото направо си звънам срамно. Аре, мърдай, 5-6, 5-6, 35, 5-6. Аре, мърдай! Чиле, как? Пицата, окей. Извинете, дъвка и сигурно ви мляска много гадно и се махнах. Просто не се обръзва. Преди това снимах един клип на AVP сервер, само че много се прецака, защото не съм записвал звука. Това ще има ли? Да. Аз снимам с фрапси, не съм го настроил да ми записва звук. Само се джиткам назад напред, не говоря. Това не се чува. В нещо ми лагна. И сега бъхо. Godlike. Аз съм напред, съм 6-8. Не съм много добър на Knife, но просто не се сетих на какво друго да играя. Това е добър обаче, 5-6. Не, оня Мистерио е по-добър. Изключи ми мозъка, направо не знам какво друго да кажа. Това даже не ме видя. Това също. Това ме видя, но пак не. Това ме видя. 9 поинтс. Аз не видях какво ми изписа. Не, също не видях какво ми изписа и цъкнах 2 направо. После ще видя на клипа. What the fuck? Сега ще правя на афака. Това преди съм го прави, действа. Тази пица е много добра. Аз така че с нея докато я уби някой. Пица. 15, 25.
ето това е сега. Knife duel. Добре. Ето за къде е било. Не си много добър търгля. Добър си, извинявай. Убил ме един път. Не е добър. Не си добър, бро. Виж колко някой направим, Искам да видим. Не може. Все едно има стена. Как да съм? То сигурно ме е писнал да играеш с мен. Който? Не. Иска виж парите направо момче. Мерси, че ми даваш килове. Значи той 3-4 пъти ме убил. Какво правиш, бе? Ай, спре, бе! Това па не мога да оцеля. Само ще... Махна. Някакъв друг си иска кнайза. Да, искам. Но вече се отказва. Това па ще го попиля чая. Почвам те. От сега. Ти нещо доста задобра последния път. Добре. Мишката сигурно не чуете как ми штрака. Толкова прави горе. Аре бе! Среща като психар! Не мога да кажа думата, бе. Не също мога оплетим се език. Аре бе! Не се плаши, бе! Няма ти навреда. Сега, афака съм, може да дойдеш. Не съм афака. Сега съм афака. Вече не съм. Направо хедшот, още... Не, това не е. Аз как съм махнал от тази арена, бе? Непознато ми е. Вече си имам доста пари. Мах. Нека сега. Ще вземем един. За какво си един патрон, бе? Бас си прецакваш. Ела. What the fuck? Грам. Чао. Нещо друго. И какво дал 15 поинт за дигал с един патрон и една граната, бас. Мислих, че ще бъде с 7 патрона, както в принцип го дава. И преди това си купувал дигали мене в този сервер и ги дава с 7 патрона. Да, снимам на CS1.6, не знам казах ли това, знам, че има по-хубави версии като Source и CSGO, но просто това ще съм един. Но просто тази се става по-яка за мен, класическата. Да. Ребе, башки. Чакай, сега аз камо скачам тези смотана. Бро, афака съм не мога, бе. Шегувам се. Шегувам се. Пицата. Фък. Пица. Как да продължа да? С пицата ли приех? Малкам, приех с дуел с пицата. Това сега ще ме нападне. Трябваше да видя кой ми го праща първо. Тъпата пица. Не може да ме спина. Аз ако те убия един път ще бъде късмет. Видя ли колко съм? Той сигурно е писал. Да, май. Това пицата е добър кнайфар. Вижте сега какво сети каша го. Исках да клекне да го прасна от топките, но не става. Махна се. Сега, ако някой предложи, първо ще гледам името.
Пък слабака, ама няма да приема, искам малко да се почиткам тук. Кой е този? Добре, ай, щом искаш толкова да ми дадеш парите си. Окей, дай пари. Дай пари. Какво? Ей, гранатата ми! То Мохамед какъв е? Това не е Мохамед, Мимин. Малко смота да говоря, защото кашлям. Не, вижте му името. Как хъса? Мимин. Колко смота ми изглежда, че само в стаята и си смея говоря, кашлям. Псувам. Ей, убил го последния пицата. Шоп. Пица шоп. Мри. Няма патрони вдига. Тос не е ли Мимин, бе? Ще ги коля с обикновен. Ляво копче. Не знам колко дълъг стана клипа, но не ми древа особено. Колко чел конвертирам цял ден? Някого му пуха. Базик на съранята бил с обикновен с лявото копче. Чутли се, кой да уби с лявото копче, бе? Чакай, върни се. Нещастник, страхливец, нещастен страхливец. Ще направя както он е. В небе то го спомня от такова терорист. Ето ще върна в татка. Ще върна пред Гошо. Ето нуба пак исках най. Аре, what the fuck, къде сме сега? Ние сме на края на света, бе. Това е извън мапа, там вътре е мапа. Как ги предлагат ти, бе? Мимин? Ето, Мимин не познавам, ама го трепа. Добре, колко сме? 55, 64 още ми е отрицателен. Мимин, изчакай малко да те покилвам и ще си говоря. Та колко игри има това? Не съм сигурен точно. Мисля, че са 10 или 15. Другия път ще боря. Това Мимин нещо... За какво иска да се кнае в дуел? Сигурно. Му е интересно да го пръсне. Не мисля ли това ми почти. На последно място съм отнашъл тим. 3 на 6. What ние сме 3, те са 6. Някого му пука, нали? Го късаме. Сега се върна. Колко ще това? 15. Ще вземай. Да. What the fuck? То дигал, но он е точен, какво става? Бъхъл. Пицата не може да успи на моя бъхъл. То падаж не разбра, че съм до него. Пицата иска да приема такова кнайф друг път. Пица, fuck off. Аз дошам викам пицата, па той се пише птицата. What the fuck. Аз толкова мърси да му прочета името, че право не знам какво говоря. Те ще ме да остане тъп. Птицата. Това дали се казва Мимин, наистина? Ако го четем на български Мимин, иначе Мумух. И двата случая тъп. То 5-6 е добър, не искам. Цакам резултата. Да си го цакам. Да си 5-6. Сигурно е, че е слаба играта силно, но не знам как да я отговаря. Не знам какво точно трябва да направя. Птицата. Или пицата. Да, ние ще си му викаме пицата, защото те сме усвикнали, а той се казва птицата. Добре, казвай се както искаш, не колко не. АФК! О, не!
AFK, away from keyboard. Но сот му факва, но кърви. Аре, кървиш ли? Има кръв по земята. Да не отафа. То Мохамед Мимин. Пак иска. Не са ли масите на смърт? Мимин. Бе се кажеш Мимин в реалния живот. Ако се кажеш Мимин, направо ще ти изсипа контейнер върху кофата. Шегувам се, Ти си ми приятел, виж. Така се запознахме. Сега ще го питам. Няма да го питам. Сега ще ме убива доста. Понеже моята баба пише по-бързо от мен. Мимин. Да, мисля сега като свърших най-дела да спирам с клипа. Защото аз те мога да се снимам до утре. Аз не съм много в час с времето, съм много дезориентиран. Ако ме пратиш на центъра, не мога да се прибера, но ще живея до центъра. Не живея до центъра. Да не ходите да ме търсите. Добре. Това беше от мене. Аз бях Радо и снимам от канала. Снимам от канала на CS Pro Gameplay. И да, това беше от мене и сега ще му бия за край и чао.